Вдишай дълбоко и при издишването си представи, че си в пустиня. Около теб се разстилат причудливи пясъчни дюни, жълто-червени под лъчите на залязващото слънце. Появява се лек ветрец. Виждаш как пясъкът се завихря и в центърът на вихъра се появява пищна жена в жълта рокля с коси в пясъчен цвят. Тя е спокойна и уверена, грижовна и надеждна и практична. И в същото време нея се усеща сила, твърдост, воля и увереност в себе си. Нейните движения са плавни и отмерени. Тя танцува своя танц. Слей се с нейната енергия. Почувствай силата й и я помоли да даде на теб от тази сила. Обърни се с молба към нея за сила и издържливост, благополучие и изобилие, здраве и безсмъртие, плодовитост под всяка форма. Кажи напевно: което активира вибрациите на стихията Земя. Поеми дълбоко въздух. И издишай. Отново поеми дълбоко въздух и на издишване отвори очи с голяма усмивка.